Светлината си намери нова роля в галерия Арусита. За първи път в света напълно плъсък източник на светлина се използва за арт цели. Заслугата е на художничката Милена Владимирова. Докато я учат да мисли за сянката, тя се вглежда в светлината. Са сянката, пък на мен ми е интересно светлината, защото ако я няма светлината, няма как да възникне сянката. Не се притеснявайте, че светещите картини ще засилят енергийната криза. Напротив, те са базирани на енергоспестяващи технологии. Аз отделям внимание както на рециклируемите материали, най-вече предпочитам да рециклирам офис хартия, защото тя е в изобилие, така и на това, което може да имаме по най-добрия начин, директната слънчева светлина. Милена Владимирова подчинява всичко на светлината, без ни най-малко да наранява природата. Светлината, като важна част във всяка религия и универсален символ на живот и мъдрост. Художничката мечта е да направи 100% екологична, базирана само на слънчевата светлина изложба. Вече я очакваме с любопитство.